Преди 134 години България възкръсна за нов живот. След 5 века робство, завери, бунтове, въстания, след славни битки и чутове героизъм, България отново има своя знаме, герб, парламент и армия. Имаме държава. Никоя друга дата в националния ни календар не събира така в едно родолюбието, саможертвата, признателността, преклонението и възторга на българите от това, че сме свободни, че сме народ. 3 март не е само национален празник. 3 март е символ на възхитителния патриотизъм на борците от Априлското въстание 1876 година, на саможертвата на ботевите четници, на безпримерния героизъм на руските, белоруски, украинските, румънските и финландски войни, на славните български опълченци, положили своя живот пред олтара на Отечеството. В този ден България се появява на европейската историческа карта. Трети март е клетва за вярност пред идеалите на Ботев и Левски и всички онези борци дали живота си за нашата свобода. На 3 март е възстановена историческата справедливост. Възвърнато е самочувствието на един народ, защото свободата не е дар. Българското освобождение не беше дочакано, а беше изстрадано и извоювано от хиляди мъченици и герои. Народният подвиг и саможертва по време на Априлското въстание стресна Европа и накара най-светлите умове на епохата да издигнат глас в защита на българската свобода. Нека не забравяме Клисура и Околчица, Шипка и Шейново, Стара Загора, Берушница и Батак. Без 3 март нямаше да го има нито 6 септември, нито 22 септември, денят на независимостта на България. Днес ние отдаваме нашата признателност към освободителите, които извоюваха за България като за своя родина. Прекланяме се пред чутовния героизъм на българските опълченци и всички загинали за свободата на Отечеството. С синовна почит и преклонение поднасяме нашите цветя пред паметниците на признателността, символ на страданието и подвига, на силата и величието на една нация. Днес ние коленичим пред подвига и саможертвата на нашите предци. В празничния 3 март се изправя пред своя дълг, мисия и отговорност, за да посрещнем посланията на времето и предизвикателствата на днешния и утрешния ден. Наша е отговорността, бъдещето на Отечеството, все повече да доближава България до идеала на Левски за чиста и свята република. Наш дълг е да работим достойно за нейното развитие и просперитет. Уважаеми гости и съграждани, честит национален празник! Честит 3 март, денят на освобождението! Нека България да пребъде във вековете! Благодаря!